Здравейте на всички, аз се казвам Атанас Пантов, а вие сте с моят YouTube канал Offroad Adventures. Както вече добре знаете, в моят канал аз ви забавлявам с това какви премежди имам с моята Лада Нива, ремонти, доработки и подобрения, които правя по колата. Днес това, върху което ще се фокусираме, е подмяна на фаровете от оригинални с LED. Разбира се, LED фаровете са китайски, но това има на пазара, с това работим. Както виждате, фаровете вече са подменени. Това е така, защото първо смених фаровете, след това сега записвам клипчето, но надявам се всичко да съм успял да уловя, за да мога да ви го покажа нагледно и разбира се, също така малко се поразтегнах с обясненията за рециклирането на фара, но за това ще има отделно видео, което ще направя, тъй като малко там се поолях, но смятам, че се получи доста добре. Приятно гледане и да се захващаме за работа. Предната пластмасова решетка на нивата се държи на общо 6 болта, 2 в съответно двата ъгъла ето там и 2 отгоре и отдолу на емблемата. Сега ще ги покажа и по-отблизко. Ето го единия, ето го втория, първия болт в центъра, втория болт под емблемата в центъра, третия болт, който със сигурност ще ни даде ядове, и последния болт, който е бил някога тук, видимо е дал яд, но така или иначе това ще трябва да го адресираме и да го оправим. Също така ще се опитам да сваля фаровете, да го оправя това. Имам такива нови, ако новите не станат, защото имам някакво съмнение, че може би няма да станат. Имам нови оригинални фарове, които мога да сложа за тест. Имам и LED фаровете, за които вече стана въпрос. Така че захващаме се за работа да видим докъде и как ще стигнем. След като сме свалили вече решетката, е видно, че ето тук явно решетката имала чопчета, които също държат. Моята я нямаше. Това, което сега ми прави впечатление, аз мислех, че са самонарезни болтове, но се оказва, че са си с резба, имат си контрагайка. Разбира се, 5 от 6 ще може да ги преизползваме. За жалост, това ще трябва да го разпробия и да го изкарам, да се надяваме, че ще успея да спаса част от резбата. Ако не, здраве да е. И така, продължаваме с демонтажа на фаровете и да видим докъде и как ще стигнем. И след като фара ни е премазал малко пръстите, защото вярвате ли, тия пружини са изключително здрави и натягащи. Сега, за да го изкараме, ето това е кабела, по който върват двата плюса за късия и дългия. Трябва отвътре, има букса, ето тук, ето това е буксата. Ето това. Тук е буксата, трябва да се откачи от тук и да се изкара напред, за да може да го изкараме, почистиме, видиме и да действаме. За другия фар по същата схема, да видим само, че кога и как ще стигнем до там. Ето го кабела и общо дето това е вече целият фар, изваден и откачен изцяло от колата. Това е гумичката, през която реално минава буксата и отива в коша. Гумичката е доста изпечена. Не съм неубеден дали ще успея да намеря нова. От тук, през голямата дупка, минава снопа за реално фара, а през малката дупка минава... Ето е малката дупка. През малката дупка минава вакуума, който е за ето тази машинка, която реално е за управление на фаровете, за да могат да ходят напред-назад и да се регулира височината. Разбира се, видимо при мене не работи, така че доколкото знам, мисля, че е хидравлична или пневматична, запечатана е херметически и работи, но видимо тук не работи от години. Преместваме се на другия фар.
Оказва се, че левия фар, дупката, ето я, с гумичката се намира под казанчето за чистачките, но видиш ли ти, направено е удобно чичоти руснак, дигаш казанчето само нагоре от ето тази скоба, то излиза и можеш да работиш спокойно. Продължаваме сега. И продължаваме с опити за развиването на ето този скъсан болт. Надявам се да успеем. За целта съм си приготвил една турба с бурги, винтоверта. Купих си специално екстрактори. Казаха, това са екстракторите, други няма, ще ги видим. И съм се подготвил също така да прогоня, да изчисти разбите на всички други такива ушенца кейдуса, за да сме готови за поставянето на новата маска. Да започваме. И надявам се нещо да съм свършил с тази дупка. Вижда се резбата, върви си мечка. Тук също се вижда. Понаправих каквото можах. Доста варварско изпълнение. Не ме съдете, толкова си мога. Следващото, което ми прави впечатление, са ето тези двете, които може би не сега точно, но в някакъв момент бих ги свалил, просто за да ги боядисам да станат черни, както и това. И това, което си мисля допълнително да направя, е да боядисам всичко тук в черно, което е зад решетката. Може би и ето до тук, до този ръб. Не знам, ще видя. Просто да се слива и да изглежда една идейка по-добре. Следващото, което ще направя, е да оправя тези дупки тук, да им сложа нит гайки и да ги захвана с обикновени болтове. Определено ясно се вижда, че този е новия фар и че видимо този е на колата и че този всъщност е сменя, този седи. Видимо претърпява и някакви бои, чудеса, така че този при всички случаи може би ще трябва да се смени с цялата коруба и всичко, докато този смятам, че просто е на хубаво почистване и е готов да се сложи. Само трябва да видим как ще разреша проблема с тези машинки, защото те са явно основна част от реглажа на фара. Има такива електрически, може би ще поръчам електрически и ще ги инсталирам. Доста по-удобни са, доста по-удачно е. Но да, това е за сега. Свалям ги, отивам да ги доразглоба, да ги изчиста и продължаваме натам. След като сме свалили вече фаровете от колата и сме ги почистили, разбира се, тъй като бяха ужасно мръсни, сега ще ви покажа набързо как се разглабя фара, какво има, какво трябва да се направи, как ще го подобриме и общо всичко останало, каквото се случва с фара. Както стана ясно долу, двата фара са различни. Този е по-новия, този е по-стария. После ще ви покажа разликата между двата. Каква е, в смисъл доста видимо огромна е, но да започнем с фара. Ето това представлява фара на нивата, след като е свален. В задната си част има ето това гумено уплътнение, което приляга между фара и купето на колата. Това е машинката за реглаж на фаровете и това е кабелът, който минава през скалника и отива вече към захранването на колата. Това е гумичката, която през нея минава съответно кабела и управлението за реглажа на фаровете. Както стана ясно, това управление не работи най-вероятно от ден 6 след като е купена колата нова, така че не е голяма драма. Така, ето не знам доколко ще се види, ето е и другата, доста така изгорели се, я да пусна още малко светлина. Така, това е друго нещо вече.
Доста изгорели са, няма да ги ползвам, разбира се. Отново имат разлика между лявата и дясната. Едната е доста по-добре от другата, но това, което успях да намеря, са ето тези гумички. Реално са тапи, различни са. Тук са с дупчица, нови са, мекички са, хубави са. Същия диаметър са. Ето ги, същия диаметър са като тези, малко са по-дебели в горната част, но за мен това смятам, че ще е идеално. Реално ще прекарам кабела от тук, тъй като реално само кабела трябва да мине през тази гумичка, тъй като ще покажа малко по-късно каква е идеята за тези машинки и как ще ги подобрим. Сега преминаваме нататък с фара. Както казах вече, това е уплътнението. То е в едно горе-долу добро състояние. Хубаво е да се пазат, защото търсих нови, исках да сложа нови съответно. Нямаше, не намерих, така че ползваме си старите уплътнения. Тъй като машинката не работи, нищо не държи фара и реално, ако тя работеше, при извадено състояние напред, фара трябва да мине назад ето така и да започне да свети на пътя и да може да се регулира. Как се регулира фара? Веднъж от машинката. Ето ми е машинката. Ето това представлява. Тя бута фара, за да ходи съответно с ето тази пишчица нагоре-надолу. Да ходи фара така и така. И ето тук отстрани, ето тук с ето тази пружина и ето тези два винта, които аз вече съм ги разглобил и не мога да ги върна, сега ще обясня защо. Съответно фара да ходи наляво и надясно и да променя лъча. Ето продължим с разглобяването на фара. Фара, реално, рефлектора се държи с ето този ринг. Ето този ринг, тук както може да видите има едно бронзово като уплътнение, то не е точно уплътнение, ми държач, и този черен ринг държи фара като сандвич към другият бронзов ринг. Ето тук се вижда това винче, което винче и го има на още две места, на три места общо го има на целия фар. Отхлапва се винчето и ринга се завърта. Ето тук, не знам доколко се види, ето го. Ринга се завърта, за да излезе от тясната част и да отиде в широката. След което теоретично рингът се маха. Ето така изглежда ринга. Така, тези пружини, които току-що изхвърчаха, сега ще покажа малко и за тях. Така, след като махнем ринга, рефлекторът се изважда свободно. Рефлекторът се изважда свободно, като това, което ще го държи е буксата, а буксата ще бъде закачена за крушката H4, която си тук вътре. Махаме буксата, вадиме крушката и това е самия рефлектор на нивата, който между другото за годините си сме да твърдя в доста добро състояние, за разлика от братчето си, което ще го покажа малко по-късно. Така, това, което казах за тези пружини и за тези два винта е за реглаж на фаровете. Тези пружини стоят ето тук, през тях минават ето тези винтове и с тях се регулира фара съответно наляво или надясно да свети. Сега, тук какъв е проблемът? Проблемът е, че този много специфичен винт трябва да се завие ето тук и главата му да влезне ето тук в ето това малко чопче, ето така. Като пружината седи ето така, за да има налягане и да може да държи фара стабилен. След като ги развих, съответно не мога да ги върна, защото са ръждясали. В интерес на истината не са много ръждясали, но и пружините като цяло са в доста добро състояние. Но пак казвам, това е по-добрият фар, по-здравия. Но като цяло, навивайки този болт в тази му част, съответно фара ходи наляво и надясно. Това ще бъде променено поради една или друга причина. Аз за себе си съм го решил, макар че тук
Тук реглажите останаха здрави, на другия фар се чупиха, ще покажа малко по-късно, но да се върнем на разглабянето. Така, продължаваме вътре. Вътре в фара имаме ето тези две пружини, които две пружини държат реално контрата на фара, както вече казах. И когато машинката натиска в долната част, изкарва фара нагоре и надолу, и това са пружините, които реално държат контра. В момента нямаме машинка и тази контра липсва, съответно фара свети само надолу. Пружинките, мисля е ясно, разглабят се елементарно. На ръка, не са нужни инструменти. Ако някой се притеснява, може да използва клещи, но ето ги и самите пружинки. Доста добро състояние са и те, но така, сега. След като махнем пружинките, ето го този ринг, за който стана въпрос. Това са болчетата, които държат черния ринг. Са болчетата, ето да се види малко по-добре. Ето така. Ето така, които държат черния ринг, който реално държи рефлектора и така се движат. Тук също имам идея тези дупки, които са за реглажите, да ги разпробия малко повече, тъй като това е М5 резба, да ги разпробия малко повече, да сложа едно обикновено болче М5, ето такова, най-обикновено, което да седи тук, съответно долу пружината ще си държи, ще има, тук мисля да сложа нит гайка, отделно ще има шайби, които да държат пружината, и така смятам, че по този начин реглажът ще стане много по-лесен с нови елементи, различни от тези. Какво имаме във фара? Имаме буксата, двата кабела, съответно това са двата плюса, които отиват за късия и дългия, и масата е вързана на корпуса, което за мен беше странно решение, но такова е. Ето това представляват и двата реглажа, като съответно този болт върви, реално той е бил ето така. Ето така е седял болта, мисля си личи. Това е пластмаса, това е метал, тази цялата част е нитвана. Нямам идея какво и как се случва, но това, което аз ще направя, ще ви покажа след малко на другия фар, е да го направя с нит гайка и нещата станат малко по-културни. Общо взето, това е разглобения фар. Не е много сложно, отнема примерно 10 минути за да се разглоби, дори може би няма и 10 минути, но при така разглобения фар решаваме, че ще сложим вече новия LED фар, който сме си купили от китайците и всичко е цветя и рози, но това, което се случва с фара. Фара има ето тези кръчета, които трябва да влязат в ето тези дупки на ринга. Рефлектора също ги има, ето ги тези кръчета, ето ги тук, това са. Реално те влизат в тези дупки, пропадат, фара ляга плътно и нещата се случват. Но, както е видимо тук, тези кръчета не са най-точните и затова имаше малко игра с флекса и нещата започнаха да се случват. Това, което съм направил, ще покажа на другия фар, докато го правя какво точно съм направил, беше да го изпиля, за да остане само горната част, то е П-образно, да го изпиля, за да може когато се напаснат точно, това кръче да пропадне тук ето така по този начин и да си влезе на мястото и нещата да застанат и да бъдат както трябва. Нещо друго интересно за този фар беше, че когато го поръчвах, по погрешка си поръчах ето тези рингове, които в интерес на истината са абсолютно перфектни. Те са като цяло почти копия на цялото това нещо, което показах разглобено. Този фар, без да се преправя, без нищо, пасва абсолютно перфектно тук вътре. Както виждате, реглажите, между това е неръждаема стомана. Добре, не е точно неръждаема стомана, сега тук виждам, че е драснато, но е с хромово покритие, което би трябвало да държи повече. Реглажите тук, както се вижда, ето ги трите реглажа, са механични, с хубави яки пружини и като цяло това беше логическия избор да махна цялото това, да сложа фара в това и това цялото нещо да влезе в колата. За жалост обаче,
какво се оказа? Че това е с около сантиметър радиуса по-голям от дупката на нивата. И разбира се, сега се изправим пред дилема. Дали да пила това нещо, като това са дупките, ето това са тук дупките, които се захващат към копето и реално ако го изпиля, тук ще стане супер тънко и не е много окей. Отделно има леко разминаване между ето тези три точки, защото фара реално, за да се захване към копето, трябва тези три точки да пропаднат навътре към калника. Те се разминават значително, може би с около 2 см. В смисъл, долните две влизат, в смисъл, долната една. Иначе, едната трябва да се изреже при всички случаи на самото копе, а това е нещо, което аз не искам да правя, така че тези, общо взето, може би ще излязат за продан. Това, което установих между другото е, че стават перфектно за ласка. За ласка и за, мисля, че за старите ниви, тъй като на ласките и на старите ниви, тези, които са 76-7 година, преди 90-та, там мисля, че са 21-3, мисля, че за тях стават перфектно, защото с по-голям външен радиус на дупката за фара. След като реших, че няма да ползвам този ринг и си остава чисто нов, както казах вече, изпилих фара, пробвах го, тествах го, става прекрасно, работи перфектно. За сега отиваме на оригиналната обстановка с новия фар, като леко ще преправим оригиналната обстановка, за да може да се вкара фара и да може да изкара още поне 10 години спокойно. Имайки вече всички готови части на фара, може да преминем към сглобяването. Това, което чакахме да стане, е машинката. Ето я, вече готова, работеща. Това, което реших да направя, за да не се развива болта, е просто да добавя още една пластмасова гайка тук по този начин. Така, евентуално макар че доста, сме да твърдя, че доста така трудно върви, съмнявам се да се развие, но ако се развие, тази гайка би трябвало да го спре, за да не се развива. Машинката е готова, напълно функционална. Лепилото е изсъхнало. Също така, ето го и държачът на машинката с анкерпласта, който между другото стана доста добре очудващо. Занитил съм го. Трябваше да се разпробие съвсем малко дупката, но седи си доста здраво. Слагаме машинката и започваме да сглобяваме. Така, това, което съм направил допълнително, което не е най-оригиналното, е да добавя ето това гофре. Тази тапа вече я коментирахме, тя влиза между калника и коша на колата. Реших да сложа това гофре, тъй като за да работи ринга на фара ми трябват допълнителни два кабела, които съм ги прекарал. Това е оригиналната инсталация на колата. Опитах се да ги вкарам в този шлаух, реално място има, но след около 30 минути борба и не успех, просто се отказах. Сложих това гофре, което смятам, че е доста по-удачно, при положение, че отдолу няма никаква защита и това е директно изложено на камъни, кал, вода и какво ли друго не. Проблема с реглажа го реших с помощта на съветника. Малко се опъна, но нещата се случиха, така че би трябвало сега фара да е напълно функциониращ. Сглобяваме го и отиваме да го инсталираме на колата. Добре, не успях да сложа оплътнението, но то ще застане на копето, така или иначе ще бъде захванато там. Вече имаме абсолютно готов и функциониращ фар. Масата я направих както беше оригинална и оставих, за да се захване ето тук, за това кръче. Ще видя дали ще стане заради боята и всичко останало, но ако не стане, съм предвидил да пусна отделна хубава маса пак през този шлаух. Ако стане, оставяме си го оригинално, ако не, просто ще пусна допълнителна маса от тук и така. Сега слизаме да монтираме. Това е всичко за днес. За съжаление,
Както видяхте, клипчето малко завършва незавършено. Това е защото последните няколко видеа с монтажа на фаровете, без да искам ги изтрих, но предполагам си може да сетите как да сложите фара, след като вече сте го свали. И ако всичко това, което сте видяли днес, ви е било интересно, сте се забавлявали, сте научили нещо ново, сабскрайбнете се за канала, ударете по един палец под видеото и също така кликнете върху камбанката, за да получавате всички известия, свързани с канала и също така, когато кача ново видео. Това е всичко от мен за днес. Благодаря ви и до нови срещи!